Мъртви, тук сме, почето е снат. Ето да бъдем клинич. Ще излизаме на главното. Някакво момче. Никаква идея, кое е това момче. Той няма никаква идея, никой сме, но ще излизаме. Сипи, сипи. Давай, сипи. Не, преди. Ами не, аз не знам къде съм. Изобщо. Чакай, аз се запомня. Много бавно се беше този влак. Нещо не му стигаше да спа. Да. Ето да бъдем клинични. Абе хора, аз се чувствам като дъжета гара. Казвам. Ами Елиса мине през три мощчета, три пътечки. Погледни човек, погледнете. Леле майко. Ами да, аз... Къде бе? Не ходете с нея. Тя е приятелят, който като ми каже, знам приятел път. Нещо ще стане. Не, просто разбираш, че прекия път е много по-брутален. Ти къде да водиш? Не, много яко. Издиши. Бавно. Е така, твърши, че цяло ти капе някакъв водопад върху тебе, знаеш? Ама трябва ръцете да стоя тук на краката. И се държи как. Ще го направим, ще го направим. Ама тая не ме успокоява. Ядосва ме. Трябва да се почувствам добре със себе си, че... Всички ме разочарали. Боже, ми чувства се много бързо, не? Така, здравейте на Бога. Ние ще медитираме. Абе не се знае. Ние ще излизаме на главното с някакво момче. Нямаме никаква идея, кое е това момче. Той няма никаква идея, никой сме, но ще излизаме. Така че ще ходим може би на някакво барче и после на дискотека. Това са аутфитите. Не знам доколко се вижда. Но да. Така е за блога, Елиса. Здравейте, аз пия нещо с джин и с ралица, защото сме бедни. Канал, какво ли няма? Не. Чакай сега, мога да го... Тя майка ми най-ше веднъж. Има ли още? Сипи. Давай, сипи. Не, преди. Няма, сипи. А, така. Е, така пълна. Е, така, че купим. Най-добрия монстър. Зарязахме го нашия приятел и сега отиваме да се разбиваме в нов сенсор. И после отиваме... И ние не знаем. Аз отивам до нещо друго. Ние сме в нонсенс и сме оцени 1 от 10.
Ще е в Пловдив, в мол. Е, нали си ходи до туалетна в другия? Да. И тук има Икеа. Има Икеа? Да. Той е нещо Софийски ринг. Да, малко. Има и стена за катерата за първи път, че виж така е висока стена в мол. Ма не. Има и Старбъкс. Всичко има. Не бе, в този мол, де си ходил до туалетна, няма Старбъкс. Между другото. Ими той беше някакъв кът запутан. Да, това е тъпия мол. Как се казва? Маркова тъпе, това е Плаза. Мол се казва Маркова. Да. Прев взей блога. Ако не съм аз, забравя YouTube канала на това момиче, нищо няма да стане. Тук, да ми се попада, ще ме води на мола от Пловдив. Да, аз се забери. Да. О, пак имам аларма. Ето ми не строя аларма да ставаме. Виж, друго си е какво е тази аларма, беше, че може да заляга да се кине. Това е водата за кишите. Купи си една блузка. Пътниче. И аз си купувай вода и не ме гледай. Отново си направихме от любимите ми бургери. Сме в друго заведение. Ето това е барчето. И ще видим тук какви са коктейлите. Сега ние бяхме... Да, това са аутфитите. Да. Ние бяхме в капана на едно ново барче ходихме. И сега просто разхождаме и се снимаме. Тук ще сложа снимки. И... Ако си харесмих. Служа някакво там да има. Да. Та просто се разхождаме, докато стане време да ходим на дискотека. Криска! Идваме за теб. Айде! Понеже аз съм гениална, и си мислех, че Секретът е на едно място, то се оказа на съвсем друго и сега ще трябва да си ходим километър и половина. Да. Решихме набързо да минем да вземем пари за дискотеката. Нали? Зиното. Нали? Има скреч парти. Има скреч парти, ние сме точно за там, да. Ако не ни провери живота, това е нашето място. Това е The Big Casino в Пловдив, а? Какво ще кажете? Така ли се казва? Мине, просто е голямо. Риц. Чакай, че таксито ще ни блъсне. Да, има бинго вътре. Знаеш как искам да се изкръща така? И всички да им паднат че не. Влезнахме в дискотеката. Ние сме на басейнче. Аз съм сега ще звънам. Успях? Не, успях. Добре, Валя, кажи здрасти на Вова. Здравейте! Това е нашия аутфит за днес. Слънцето пече. Малко е студено. Аз студено, бе! Ми студено е. Виж как подухва. Мене ми е студено. Все още. Аз не знам къде си намирам, аз да. Съм пияла. Ели са рехабития, да. Рехабития. А вчера мога да съм аз, ако не дойда с поне 5 чифта бански, много добре се познаваме. Така че сега сменям един бански, вече направих снимки с другия. Нормална работа. Абе, айде моля ти, сега за какво съм ги купувала тия бански, иначе? Имам всичките наведнъж. Имам 20 чифта. Колко? И в момента... Не! Снимай! Трети чифт. Много е добре, просто прекрасно. Сега ще заведа Елиса на гледка. Да видим как ще оцени моето любимо място. Много ми слиши да бъде. Абе да, 100 пъти.
Това са аутфитите. Днеска бяхме на басейн и изгорях. Малко. Ти изгоря ли? Не. Или не успя? Ей, аз се намазах през 20 минути, бе, човек. Аз един път не се намазах. Да. Кой как се уреди. Принципно трябва да излизаме с някакво момче. Ама... Никога не знам какъв е. Да, много... Не много... знам, ще е, какво е. Но не се занимава, така че... Ще видим. Какво се знам? Ще видим. Това правим. А то пък низ. Не, как? Низ. Нъз? Назри? Назри? Мале, вчера на тали какво стана? Запознахме се с някакъв в Тиндър. Той ни заведе на дискотека. Заведени на Санса. Заведени на Сепаре в някаква... Беше много странна дискотеката. За първи път бях в полежна дискотека. Но да. Почна. Да, като почна на Грего си, не знам си какво. Чакай, че ме почна. Да, като цяло беше скандално просто. Надявам се да има някакъв материал да видите нещо, ама по-добре нищо да не виждате. Много хубаво. Аз се почувствах като си с планинарца или пътник. Зоя! Лена Зоя е запецнала на кръстословица на изключително трудния въпрос екзотична птица със 7 букви. И странно, името на собствения изек Алексей не пасва.